Нямаше, ама и бебето. Не, и повчера нямаше. Ама и бебето не го виждам, ако е било нейно. Предполагам, че нейно шето е пухкаво като нея. Ай, не виждам друг. Едно, две, четири, шест. Що не сте четен бройде? Да, като минавайте им след малко приятели тук, че... Ей, въпрос е да ни, да ни изплашиме някого. Не, вече изнемогаме, че повече от половината ми пари отидат за котите са. Не се издържа. Хубаво да се изпокастрират от той население. Българин, очакваш нещо да направиш. Българин, очакваш нещо да направиш. Не си помисля. Аз като циганин, почвам да просам, а не за мен. Просто за кой? Няма, българите не са ви да просиш, да просиш нищо, няма да...